A few moments later. Здравейте, приятели! Вече ни е последна обяд. Мириам спи, капвам спагети. Да, иначе не е много вкусно. Вече ни писна от едно и също ядене. Ям за пореден обед. Сигурно Ще. ядеме да и пъча от тебе. Някой ядеха веднъж на дома. Тук веднъж на 5 минути. Любимата. Добре. Аз ям за пореден път пица с картофки и ориз. Кака яде ориз с пица, с картофки, с салата. Да, иначе този път, за разлика от сутринта, сокът не е с вода. Емилиано яде телешки стейк с нагети и не знам какво друго. А тати вече е на сладко, така че и ще отидем до морето, но кака ще си остане, защото Мириам спи, за да не я излагаме на много горещо. Хора, мислехме, че кака ще си остане, защото Мириам спеше, но се събуди кака с нас, за щастие. И отиваме към морето. Днес книгата с мен да се чета. Тати Емилиано и мама и Мириам. Кажи здрасти, мамо. Хора, даже вече се прибирам от морето, в рейса сме и чакаме да тръгне за хотела. Ами хора, прибрахме се от морето, изкъпахме се и сега сме на вечеря, даже вече изядохме и сега май ще си оправяме багажа. Хора, тук ще се сетих, че това е последната ни вечеря. Нали, како? Дори на корема много шоколад. Да, това е последната ни вечеря. Утре сме в България. Здравейте, хора, оправихме си почти багажа. Стават само още няколко допълнения. И утре се прибираме, с малко си лягаме, Мириам и мама играят чучеци и Емка ябълка. Ябичка и Емочка.